Билетче с номер 2, който е получил на щанда на Фитспорт, да заповяда да се получи наградата. Номер 2, един кашон, противно шейкове от Фитспорт ще връчи и дани други нещи. Проверете си билетчетата, номер 2. Представител ли просто? Представител на тия фитнес. Следно повикване ще теглим друг момент, докато някой вземе наградата. Ама тук ли ги произвежда? Български ли? В Румъния. Ама и той има отношение. Има ли билетче с номер 2? Който ви е в сцената, заповядайте. След като мине най-тежката категория, ще бъдат изтеглени още две награди от Фитспорт, така че не си тръгвайте. През това време може да пазарувате неща на Фитспорт, за да си вземете билетче, което може да бъде сред печелившите. Ето го късметлията, получи си наградата, който играе печели, както казва Христо Стоичков. Играйте и може да спечелите. Награди от Фитспорт ще има и след като бъде мината и най-тежката категория. Награждаване категория 95 кг. Моля коменданта да изведе състезателите. Наградите ще връчат господин Патрик Ангелов, президент на нашата федерация, господин Петко Витанджиев, член на управителния съвет на федерацията. На опашка Вячеслав, ги виждам на вратата. Един младежец, който ще спечели 104 номер. Вячеслав ще бъде на трето място. А къде бяха ли 4 тук, бе? 4 са си. Вячеслав, на кое място ще бъде? На трето На четвърто място се класира Владислав Великов, Масъл Клуб Добрич. Моля, кой? Този? Последно място? Що така, бе? Заради краката, може би. Трето място, бронзов медал за Цветан Манолов, Радоджин София. Вячеслав отиде втори, кажи да си, да още малко първи ще го направя. Вячеслав. Втори. Ема той каза много щастлив. Второ място, сребърен медал за Вячеслав Пършимиров, Горе Варна. Казва той, нали да все пак двама пребори. Браво, как да не иска. Шампион на България в категория до 95 кг за 2015 година. Атанас Николаев, Трек България, Разград. Категория 95 кг.